България, трябва да станем правички, да изкажем честно. Хайде, станете всички. Правете правички. Здравейте, мили деца! Скъпи гости! Добре дошли на нашия малко нетрадиционен открит урок по родолюбие. Целта на всички български учители зад граница е не само да учат децата ни да пишат и четат на български език, но нашата цел е да съхраним българския дух, българските традиции, да осъществим една дълбока и трайна връзка с България. Когато кажем деца думата родолюбие, как я разбирате вие тази думичка? Ани е готова вече, кажи, Ани. Когато се трудим нещо и искаме да го получим. Ти мислиш така? Родолюбие. Дейвид има друго мнение? Да? Мислим, че откъде идваш от... Така, това е твое мнение. Живко има друго? Нещо да е родно. Браво, Живко. Нещо да е родно. Най-близкото е мнението на Живко. Родолюбие, деца, това са две думички, свързани в една. Род и любя. Родолюбие. Това означава всичко родно. Нашият род, родина. Да любим. Любя, какво значи любя? Знаете ли? Ани? Обичам. Обичам, точно така. Род, родина, родно. Обичам. Ето това означава думата родолюбие. И ние с вас точно днес ще се занимаем с малко нетрадиционен начин за започване на нашите учебни занятия точно с този урок по родолюбие. Някои от вас, деца, са родени в България. И за тях, тяхна родина винаги ще си остане какво? Ще си остане в нашите сърце. Ще си остане в България и тя ще си остане във вашите сърца. Браво, Ани! Чудесно! Други дечица пък са родени тук, в Америка. Тяхна родина вече е Америка. Но те винаги ще имат връзка с България, защото техните родители, техните майки, татковци, техните близки са родени в България. Ето за това ние винаги ще съхраняваме България, ще я пазим в нашите сърца. Повечето от децата през изминалото лято посетиха България. Някои от тях вече много пъти са били в България. А други пък дечица имаше, които за първи път прекрачиха това лято прага на българската земя. Прекрачиха българската граница. Всеки един от тях, един от вас, ученици, е запомнил това, което най-много му е направило, най-силно му е направило впечатление в България. Всеки от вас е научил нещо, с което е известно мястото, районът, в който живее в България. Изготвили са за своето родно място, за което много им благодаря,
а и предполагам, че всеки един от тях ще ни разкаже по нещичко. И така, кой желая да каже кой е неговият край в България и с какво е известно мястото там? Ани е готова. Има ли и други? Ани, ти какво искаш да ни кажеш? За София и за Копейщица и за църквите. Окей, да, да чуй. В Копейщица са най-старинните къщи. Те са от миналите векове с Васил Левски, а църквите винаги са така с купол и кръст отгоре. А в София са всички важни личности за България. Тези, които участват в управлението на България, нали? Браво, Ани! Благодаря ти много! И покажи на всички това, което си донесла. После ще си ги доразгледаме сега. Няма да могат всичките да ги видят, но после ще имаме време и възможност да ги разгледаме всичките неща. Живко, а ти си изработил толкова красиво табло и там нещо пише. Какво пише там? Кои са? Сега. Кои са градовете, които ти си направил нещо за тях? Това е Гергана. В град? В град Хармане. Точно така. И Харман е известен с Гергана, така ли? Да, добре. С друго? И това е изворът на Белоногата, също в Хармане. Точно така. Изворът на Белоногата. Да. Друго какво има там? Гърбавият? Гърбавият мост. Това са от археологически разкопки, от старото минало, нали? Да, които са запазени и съхранени в България и това е част от... О, има и легенда? Да, добре, нека да я чуем. Едно време имаше едно момиче, дето беше много красива и бяла. И един ден тя отиваше да се налива вода и един турчин е срещна. Турчина е питал: ожени се за мен, аз ще ти дам къщи, много къщи, злато, пари. И тя каза: няма да се оженя за тебе. Аз искам да се живея в Хармане, където съм родена. Където ми са близки хора и където аз живея за цял живот. И тя не се съгласила да продаде вярата си и да се ожени за този турчин. Браво, Живко! Браво! Така, Боби, виждам някакво разкопно табло е готвено от нашето момченце Божидар. Ти от кой град беше в България? От град Карлово. И какво си сложил? Какво искаш да ни покажеш и разкажеш за град Карлово? Да? Да, за Васил Левски, който е от град от Карлово. Така, и това е паметника на майката на Васил Левски. Така, да. Така, добре. Виждам и други снимки, на които ти си бил на други места в България. Да, къде е това? Това е Шипката. Паметника Шипка. Така. Виждам още един паметник на Кирил Методий в Пазарджик и там сте били. Така. Но и вашият труд не остава невъзнаграден. Затова
че вие сте толкова умни и трудолюбиви деца, научиха за вас чак в България. Имаме една изненада, едни дарения, които са направени от двама трудолюбиви българи, които участват в управлението на България. И така, деца, господин Славчо Атанасов, ето тук са фотографиите, за да можете да ги видите. Господин Славчо Атанасов, който е кмет на град Пловдив, беше пленен от вашето усърдие и вашата упорита работа. Точно за това той ви възнагради, той ви дари. Всяко едно детенце ще получи ето този патриотичен буквар, люксозното издание, който е създаден от самият Славчо Атанасов. Той е съставител и вътре има много неща, които ние ще си използваме. И вече сме го използвали. Миналата година го имах единствено аз, а сега ще го има всяко едно дете от всеки един мой ученик. А патриотичното букварче, деца, вие ще го разгледате и ще видите. Всяко едно букварче е лично подписано и написано от кмета на град Пловдив, господин Славчо Атанасов. С пожелания за здраве, щастливо детство и обич към България. Славчо Атанасов. И така, нека сега всеки един от вас получи тези дарения от далечна и красива България. С тези подаръчета, които получихте от нашата далечна България, вие вече държите част от нашата история във вашите ръчички. Нека благодарим на нашите дарители, които изпълниха това дело специално и само за вас. Аз съм българче, обичам нашите плани.